Основни парчета от Пъзел на живота, написана от Джим Рон. Тази книга е за тези, които искат да изучават живота, за да могат да постигнат повече и в резултат на това да живеят един по-добър живот. Джим Рон е един от най-популярните специалисти в Америка по теория и практика на успеха. Повече от 30 години Джим Рон се е занимавал с основно проучване на фундаментите, на основите на поведение при човека, оказващи най-голямо въздействие на личния живот и деловата му дейност, повел е повече от 500 семинара по целия свят. Значи, Джим Рон, за съжаление, почина през 2007 година, мисля, че. Но той остави след себе си много стоеност. За целия свят. Семинарите му и всичко това, което е в YouTube, което съм слушал аз и книгите му, които съм чел. Днес няма никой подобен на него да преподава с такъв стил и да влияе на хората по такъв начин. Единственото, което трябва да знаете за Джим Рон, е, че той говори за философията на живота, за отношения, за действие. И тези неща са най-вечна база на негов личен опит и на това, че той е изучавал себе си, живота и светът като цяло. И като цяло днешно време имаме много повече наука. Затова може да свържим много от нещата с науката. Например, Джим Рон говори за философията, говори за как всичко ни влияе в живота, докато в момента аз знам, че всичко зависи от това как програмираме подсъзнанието на мозъка си. Нали? говор говори за философия, което е също с това, което програмираш подсъзнанието си. Така, нека видим горе-долу. Какво ще видим в тази книга? Важно е да помним, че всеки наш избор, направен в момент на вземане на решение, бележи пътя ни към някаква бъдеща цел. Точно както сборът на всички наши минали решения ни е довел до днешните обстоятелства в живота ни, така и решенията, вземани днес, ще ни донесат наградата или съжаление в бъдещето. Значи това е магията на сложната лихва. Точно за това говорих в последното видео, че трябва да се стремиш да правиш повече добри неща в живота си, които те издигат и те карат в зеления път и ти повишават качеството на живот, отколкото да правиш лоши неща, които те свалят надолу. Всичко това говорих в миналото видео, ако не сте, ще подсложа линк в описанието да го изгледате. Животът ни, безусловно, трябва да е нещо повече от акт за раждане. Надгробен паметник и за половин милион долара употребена храна и стоки между тези две главни събития. Това значи, че всички трябва да имат някаква цел и целта на този живот е, когато си тръгнеш от него, да си дал повече на света и на хората, отколкото си взел. С това, примерно, аз лично аз имам определени принципи, които без значение къде се намирам, си ги правя, защото те са важни за мене и те изграждат личността, която съм аз. И според мен всеки трябва да има такива принципи. Примерно, ако видите човек, който си хвърля фаса през колата, през прозореца, това са хора, които нямат принципи и. Нали, не, че нямат принципи, но това са хора, които. Това да не си хвърлят примерно букулците или фаса през колата, не име един от тези принципи. Например, аз имах периоди, когато съм пушил аз, нали. Но това, което правех е, че ще си изгасят цигарата в пепелника на колата, или по-скоро само фаса ще хвърля там, през позореца ще хвърля огънчето, но фаса примерно ще го сложа вътре в колата и някакви такива малки неща, които във времето оказват голямо влияние. Например, Джим Рон разказваше за една история, че когато едно момченце било с майка си и имало една клечка за зъби, обаче било тази клечки за зъби, които са еднично паковани с едно малко найлонче. И то отворило клечката за зъби, но найлончето го пуснало на земята и го фалило. И майка му му казал, а не, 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 не се прави така. Ще си вземеш на и ще го валиш в коша. <съкъл> нали, нещо много елементарно. И момченцето казало, но това е само едно малко неонче. Каква разлика прави? А, казала майката, не е важен размера, важен е навика. Навикът е важен. Както в един друг случай, когато се тръгваш от хотелската стая, нали, изгаси всички лампи и някой си казва, а, че аз кома интересува? Аз няма спечеля нищо, той хотел ще спечели, като изгаси осветлението. Аз кома интересува? Но Джим Рон е казал, не е важно кой ще спечели или кой ще изгуби. Важното е, че ти правиш нещо добро. Нали? Разбирате ли, самата нагласа, това е важното. Личностното развитие не е лека работа, но и най-трудните дни на хората, които са се заели с са самосъвършенстването, са по-добри от най-добрите дни на тези, които не го правят въобще. Повечето хора не смятат щастието и богатството като предмет на изучаване, само че щастието е наука. То е изкуство. То е наука. Нещо, което трябва да изучаваме цял живот. Щастието и богатството не са случка. Те са наука. Нито успеха, нито поражението идват като някакви внезапни катаклизми. И едното и другото са резултат от натрупване на малки и незначителни на пръв поглед решения, чието общо сумарно тегло за целия период на живота ни определя съответната награда на всеки човек. Това е сложната лихва. Нещо, което правиш всеки ден, ще натрупа ефектът 5 години напред. Ако спортуваш всеки ден, след 5 години ще си излякал всякакви. Полози от това. Ще изглеждаш по-добре, ще се чувстваш по-добре, ще мислиш по-добре. Ако си поел по обратния път, 5 години да пушиш, да пиеш и да ядеш лоша храна, няма да изглеждаш добре, няма да, да се чувстваш добре, няма да мислиш добре. Джим Рон е един от най-популярните специалисти в Америка по теория и практика на успеха. Това го прочетохме. Повече от 30 години Джим Рон се е занимавал с изучаване на фундаментите. И повече от 500 семинара е провел в целия свят. За да бъде по-ефективно въздействието на аудиокасетите, смятате, че тези неща, които сега ги говорим тук, Джим Рон тогава ги е записвал на аудиокасети и хората са ги слушали в колите си. Това е нещо, което много насърчавам. Нали, в момента сме в положение с този вирус и няма как да щъкаш много с колата, но по принцип, нали, когато не си стоиш толкова вкъщи, ако примерно ползваш колата си почти всеки ден и си в нея половин час и си пуснеш една такава аудиокнига, половин час слушаш тази информация и тя ти въздейства, тя, тя ти програмира подсъзнанието да можеш да мислиш към успеха. Защото за да станеш успешен, трябва да мислиш по този начин. Успехът не е случка, той е навик. За да бъде по-ефективно въздействие на алюксети, трябва да ги използваме постоянно. Необходимо е записите да се прослушват отново и отново, за да дадем време на тези нови гласове да започнат да ни влияят. Повторението е майка на знанието. Именно ученикът трябва да намери учителя, защото рядко ни озарява добра идея. Успехът идва при тези, които са, се стремят към прогрес, а не при тези, които искат или им трябват неговите награди. Именно ученика трябва да намери учителя. Значи, винаги трябва да желаеш да се научиш. Така се намираш учителя. Така, глава първа. Философията. Как започва процес на промяна сега? Съществуват две причини за промяна. Първата е отчаянието. По обстоятелствата в живота ни толкова излизат от контрол, че почти прекратяваме опитите си да намерим отговори, защото ни се струва, че живота ни е пълен с неразрешими проблеми. Но именно това чувство на отчаяние в крайна сметка ни подтиква да търсим решения. Отчаянието е крайния и неизбежен резултат на трупващ се течение на много месеци или даже години нехайство, което ни е довело до този момент в живота ни, когато сами чувстваме остра необходимост незабавно да намерим решение на трупалите се проблеми. Втора причина, която ни потиква да променим нещо в своя живот, това е вдъхновението. Значи има два начина да промениш живота си. Единият е чрез вдъхновение и другия е чрез отчаяние. Нали, някой, който е стигнал дъното, който си е казал край повече, аз ще променя живота си. И това наистина е така. Нали, има много успешни хора, които в историите си разказват как са били бедни, как са имали много ощетни в живота си. И това ги е мотивирало да постигнат някакъв успех в живота им. И изводът е, че ако си някъде по средата, нали, ако нямаш твърде много вдъхновение или ако не си твърде отчаян, просто ще се стоиш в средата. Затова идва и думата посредствен. Втората причина, която ни подтиква да променяме нещо в живота и е вдъхновението. Много се надявам, че проучвайки идеите, които ам, се готвят да споделя с вас, ще ви осени. Голямо вдъхновение, което да бъде вашата оправна точка и то ще ви подтикне към сериозни промени в живота ви. Значи тази информация, която ще научите тук и като цяло в канала, тя ще ви вдъхнови с много неща. Всяка информация може да ви вдъхнови. Било то книга, филм, музика. Дори когато медитирате, ще имате идеи, които ще ви вдъхновяват. Вдъхновението може да дойде всеки един момент и от всякакъв източник. Може да ни вдъхнови песен, книга, точно така, както и нечия ефективна и вълнуваща реч. Човек, който е успял въпреки всички трудности, може да пробуди в нас силни емоции. Вдъхновението, откъдето и да е дошло, пробужда в нас чувства, които възраждат надежда, гордост и решимост. В този кратък момент, когато вдъхновението владее душата ни, или започваме да действаме, или не правим нищо, Доволно наслаждавайки се на топлото чувство, което ни грее отвътре, докато това топло постепенно си отиде и отнесе със себе си нашите перспективи и възможности. Ще съдят за живота ни не по делата, които сме започнали, а по тези, които нашите усилия и решимост са довели до успешен край. Значи, важно е, когато. Ти дойде емоцията и вдъхновението да направиш нещо. Важно е да действаш веднага. Веднага трябва да действаш. Докато емоцията е гореща. Защото след това, когато емоцията отмине, си обме. От, от това топло чувство си заминава. Ключ към успеха и щастието има няколко важни принципа. Много от нашите постижения ние дължим именно на тях. На принципите си. Това са тези основи, които оказват най-голямо влияние на нашето здраве, щастие и банкови сметки. Никога няма да ви се отдаде да водете всеки аспект от вашия живот. Опитите ви да станете майстори във всеки негов малък детайл само ще ви доведе до поражение. Вместо това, защо не опитате да освоите няколко от многото принципи по-нези, които ще дадат най-голям резултат. Значи трябва да намериш нещо, което ти харесва и да се специализираш в него. Малко принципи трябва да имаш, но да си избереш един, към който да се отдадеш цял живот. Нали, няма как да знаеш да правиш всичко и да си специалист всичко. Защото по този начин се пръскаш енергията на много места. Когато търсите начин как да направите живота си по-добър, винаги търсете преди всичко от няколко принципа, които ще дадат най-добър резултат. Философията. Философията е главният фрагмент в цялата мозайка. Главният фактор, който определя какъв ще е живота ни. Това е начинът ни на мислене, който избираме. Всичко, което съществува в човешкото съзнание под формата на мисли, идеи и информация, формира нашата лична философия. А тя оказва влияние на нашите навици и поведение. И това е истинското начало на всичко. Значи това, което говорим за подсъзнанието на мозъка, ти имаш логическия мозък и имаш подсъзнанието на мозъка, което е много по-голямо и много по-силно. Значи ние си мислим, че всеки ден ние правим избори. Но всъщност ние не правим избори, подсъзнанието ни ги прави на база на всичко, което сме научили, всичко, което сме натрупали през живота си там. Защото информацията, която си натрупал, тя ти влияе и ти вземаш решения на база на тази информация и на тези изводи и на тези емоции, които си натрупал в времето. Нашата лична философия се гради на това, което знаем и от това, което. как сме стигнали до това знание. През целия си живот получаваме информация от много източници. Това, което знаем, го получаваме в училище, от приятели, в процес на обучаване под влияние на средствата на... за масова информация, в къщи или на улицата. Тези знания идват при нас от книгите. Ние ги получаваме сами. Слушайки и наблюдавайки това, което се случва около нас, и източниците на знания и информация, които имат заслуга за формирането на, нашите, на нашата сегашна философия, са неизчерпаеми. Неизчерпаеми. Значи, приемете го така. Нашия мозък е като една гъба и абсорбира всякаква информация, която ни заобикаля. И колкото си по-малък, толкова повече тази гъба абсорбира всичко около тебе. Колкото си по-голям, толкова повече с времето си изграждаш принципи и избираш как, каква информация да филтрираш. Когато вече сме възрастни всяка нова информация, която срещаме по пътя, си преминава през филтъра на нашата личностна философия. Постоянно се намираме в процес на проверка на своите вече съществуващи мнения и съждения от гледна точка на тяхната правота или потвърждение, от гледна точка на ново постъпващата информация. Значи това, което казахме, постоянно проверяваме тази информация дали съвпада с това, което знаем и дали сме съгласни, докато когато си малък, ти просто приемаш всичко за даденост. Убежденията, които формират нашата лична философия, определят и нашата цяла ценностна система, нали принципи. Те водят до определени решения за това, което е ценно за нас в живота. Всеки ден правим това, което считаме за ценно. Всеки човек разбира какво е ценно по различен начин. Ако човек реши всеки ден да става в 5 сутринта, за да може по-добре да използва всички възможности, които ще му позволят по-добре да обезпечи смейството си. То какво всъщност прави този човек? Той прави това, което съгласно неговата лична философия е ценно за него. И обратното, човек предпочитащ да спи до да обяд, също прави това, което той счита за ценно. Само че резултатите, проистичащи от тези две различни философии, от това какво хората смятат за ценно, ще бъдат различни. Всеки вижда реалността по различен начин и тя се прожектира по различен начин за всеки от тях, което значи, че ние сме това, което мислим. Нашата реалност е огледало на това, което сме ние самите. Всички ние сме вземали и продължаваме да вземаме решения, Възоснова на това, което считаме за ценно, ще ни доведат ли взетите от нас решения до безусловен успех или до неизбежното поражение, зависи от информацията, която сме натрупали през изминалите години. Личната философия е подобна на потната на кораб. Докато сме живи, постоянно сме под влиянието на вятъра, на обстоятелствата. Те докосват всеки от нас. Всички сме изпитвали силата на разочарованието отчаянието, сърдечната болка. Защо тогава всички ние, всеки на своя собствен кораб на живота, започвайки своя път от един или същи пункт и стремейки се към едно и също крайно пристанище, се оказваме на такива различни места в края на, пътя. Нима всички не, не, плаваме по едно и също море, нима не и същи ветрове, обстоятелства и нима всички не ни бурлят вълните на неудачите? Това, което ни тласка в различни посоки, е начина по който избираме да нагласим подната си. Именно начина на мислене е това. Това е как мисли всеки един от нас, това определя къде ще бъде всеки един от нас в края на пътя. Основната разлика се стои не в различните обстоятелства. Основната разлика се, се определя от нагласата на подната. В крайна сметка, качеството на живота не се е определя от това, което се случва, а от това какво ще направим, когато с големи усилия сме нагласили платната и изведнъж открием, че след всичките тези усилия вятърът е сменил посоката си. За да се научим да пренагласаме платната при промяна на вятъра и да не позволяваме да ни отнасят в грешна посока, ще се наложи да си изработим съществено. Извинете, съвършенно нова дисциплина. Ще се наложи да поработим над създаването на мощна лична философия, която ще ни помогне положително да влияем на всичко, което правим, мислим, и избираме. Значи не е важно какво ти се случва в живота, важно е какво правиш с това, което ти се случва. Защото общо взето, горе-дойни същи неща се случват на всички хора. Просто всеки се справя различно с тях. И прави различни неща, взема различни решения, защото мисля, всички мислят по различен начин. Как да изработим мощна лична философия? Всяка дума, всяка песен, всяка телевизионна програма, всеки разговор и всяка книга са оставили своята електрическа или химическа следа в нашия мозъчен компютър. Всяка емоция, мисъл, действие, в което сме въвлечени, създава нова връзка в нашия мозък, която се създава всички вече съществували връзки. Разбирате ли? Нашия мозък, значи имаш е като една голяма мрежа и с всяка информация, всяка мисъл се създават и такива връзки. И целта е да се осъществяват връзките между невроните. Разбирате ли? Затова е важно в, в живота си да се заобикаваш информация, която ще създава такива нови, нови връзки, които М не мога да обясня точно в момента, но Това, което преживяваш, е това, което ти се трупа в мозъка като реалност. И тези връзки между невроните се, се осъществяват на база на информацията, на база на твоите преживявания. Всичко, което е затруднило живота ни, е било запечатано. И това, което сме днес, е резултат от натрупването на данните, на мисловни образи, свързани помежду си с тънко съчетани химически и електрически импулси, съхраняващи се в главния мозък. Всичко това, което се е случило някога в нас и около нас се е превърнало в онази уникална същност, която наричаме личност. Човешко същество. Значи, един друг начин, по който хората всъщност поумняват, то няма глупави или умни хора. Има хора, които преживяват нови неща, има хора, които четат и изграждат нова информация и по този начин създават нови клетки, нови мозъчни клетки и по този начин стават по-умни. Нали, по принцип учените си мислиха, че нали, до 25 годишна възраст и след това до там си. Но всъщност нашите мозъци могат, могат да създават неврони и мозъчни клетки до последния ден, до деня в който сме живи, което значи, че може да помняваш до последния си ден. Нали? Това е, е уникално разкритие. Най-добрият начин да създадем нова силна личностна философия е да започнем субективно преизграждане, преразглеждане на всички заключения и изводи, до които сме стигнали. Значи трябва да гледаш в миналото, затова е хубаво да имаш дневник. Всяко заключение, което не ни помага, всъщност работи против нас. Да предположим, например, че човек е решил, че началникът му плаща твърде малко. Неговата ценностна система Основана на трупания през дългите години информация и на собствения му жизнен опит, му подсказва това е несправедливо. Тази оценка го принуждава да предприеме нещо. Той намалява своите усилия на работа и си започва да прави само това, което по негово мнение съответства на заплатата му. В това решение няма нищо лошо, при условие, че неговата цел е до края на живота си да си остане там, където е. Да прави това, което е, да получава каквито пари получава и така. Няма лошо в това. Всички наши непродуктивни мисли и решения са резултат от натрупаната дезинформация. Просто около нас има много лъжливи източници и сме получавали лъжливи данни, но решенията, които вземаме за основата на тази информация, не са лъжливи. Именно лъжливата информация ни кара в крайна сметка да вземаме грешни решения. За съжаление, тези решения не приближават, а не отдалечават от постигането на целите ни. Затова е важно, когато това е, което говоря и в другия канал, важно е винаги всеки да си прави допълнителни проучвания за каквото и да било. Защото много, път, много пъти някой е искрен с тебе и иска да ти помогне и ти дава информация, която която знае смят за стойност, но някой път и дори той самия е в грешка. Разбирате ли? Затова, примерно, когато тиш ти на доктор и каже някаква лоша новина, например, не трябва веднага да вземаш за даденост, а трябва да отидеш при още поне два доктора. Това го научих от Арнолд Шварценегер, между другото. Когато той си правеше сърдечната формат, сърдечната операция и отиде пред три доктора и чак тогава за решението, за това какви са рисковете нали, да му направят сърдечна операция. За това е важно според мен да се направиш проучване от поне три източника и чак тогава да вземаш решения и въпреки това пак да мислиш, да разсъждаваш и да подхождаш внимание. Нали. По принцип, нали, ако си от тези хора, няма да имаш проблеми. Но проблема при повечето хора е, че те примерно научават нещо, веднага го вземат за даденост и, и веднага се хвърлят нали, в дълбокото, да речем без да се направят допълнително проучване, без да направят каквото и да било, нали, с да, да се запитат, нали, а, това така ли е, онова така ли е. И след това правят грешки и обвиняват другите за собствените си грешки, не поемат отговорност. Нали. Не бъдете от тези хора. Учете се от личния си опит. Един от най-добрите начини да разрешаваме, да разширяваме, границите на знанията си е сериозният анализ на нашия собствен опит. Във всеки от нас е заключен цял университет. Книгите за пълващата вана на нашето съзнание са написани и сложени там в резултат на всичко, което сме преживели от самото си раждане. Един от начините да се научим да правим нещо правилно е първо да го направим неправилно. Ние се учим от грешките си точно така, както и от успешния си опит. Трябва да се учим от неудачите, иначе няма да получим наградата на успеха. Миналите неудачи и грешки трябва да ни заставят да коригираме сегащото поведение. В противен случай настоящето и бъдещето ни няма да бъдат нищо друго, освен повторение на миналото ни. Което значи, с две думи, че трябва да се учиш от грешките си. Нали? Ако правиш грешки и ги повтаряш, ти не се учиш от грешките си. Нали? Важното е да се учиш от грешките си, защото това е как... по този начин трупаш мъдрост. Обективната оценка на човек, чието мнение ценим, ще ни позволи да видим някои неща, които сами не виждаме. Това е много вярно. Странични хора ще виждат неща, които ние самите не виждаме. Затова трябва да се учим и от чужди съвети. Учете се от неудачите на други хора. Значи учим се от нашия личен опит и се, от, и, се от, и се учим и от опита на други хора. Другите хора и техния личен опит дават безкрайни възможности за обучение. Сред цялото много разбиране на чуждия опит има два ценни източника на информация. Те съответстват на два различни типа ум. Две категории хора, които минавайки през един и същ опит, постигат коренно различни резултати. Ние ежедневно се намираме под влиянието на представителите и на двете групи. Всяка група търси своята аудитория и всяка оказва влияние на тези, които искат да я чуят. Единият от тях служи за пример, който трябва да се следва, а другият пример, който трябва да се избягва. Трябва да се учим от неудачите, за да се научим какво не трябва да правим. Всеки опит е ценно учебно пособие, при условие, че се учим от неговия пример и прилагам неговата ценност в своя собствен живот. Значи не трябва да те е страх да грешиш, не трябва да те е страх да се проваляш, защото по този начин ти се учиш, по този начин трупаш опит. Това е важното. Както е казал мъдрецът, който не се учи от грешките си е обречен да ги повтаря. Ако игнорираме уроците от миналото си, какв... каквито и да са те, може да станем жертва на метода проба грешка. Ако игнорираме уроците на историята, тези проби могат да ни струват много скъпо и нашите собствени грешки в крайна сметка ще разрушат живота ни. Хората, които не се учат от грешките си, са хората, които са твърде емоционални, не могат да контролират емоциите си, защото в момент на грешка, нали, те какво правят, ядосват, се псуват, а, викат и така нататък. Те не мислят логически, те мислят, по-скоро действат емоционално. И след това си казват, о, това се случи на мене, онова се случи на мене. Но те не си дават сметка да погледнат малко в миналото и да се опитат да анализират ситуацията, нали, да си го обяснят и да видят какво могат да научат от това, което се случило. Те не го правят. Те просто не поемат отговорност. Не бъдете от тези хора. Какво ли време и капиталовложения ще са необходими за да проучим опита на неуспелите хора. На успелите хора, безусловно, ще бъдем на загуба. Какво ли време и капиталовложения ще са необходими за да проучим опита на успелите хора? Безусловно, ще бъдем на загуба. Какво значи това? Събирайте идеи и информация от всички възможни източници. Четете книги, посещавайте семинари, намерете време за да придобиете знания, които са необходими за постигането на успех. Изучавайте навиците, речта, стила на, на, об... на, об... на обличане, стила на работа на тези, които са преуспели. Един от великите изночници на мъдрост за тези, които са успели, са книгите. Дори просто да четем книги, да четем думите, които великите хора на миналото и съвременността са щели за необходимо, да оставят на хартия, разбираме какви мисли и упра... и са управлявали живота им, които са били достатъчно велики, убедителни, влиятелни, успешни, за да останат в историята. Значи целта, когато четеш на книга, не е за да я запомниш, а да... а да абсорбираш тази информация и да разбереш начина по който е мисля този човек, после да можеш да го приложиш в собствения си живот. Затова книгите са много важни. Всички книги, които могат да ни помогнат да станем толкова богати, здрави, щастливи, мъдри, колкото ни се иска и да стигнем до успеха, вече са написани. Хората с всякакви професии, хора с най-невероятни съдби, хора, които са започнали с грош, а притежават състояние, хора, които са минали през целият път от поражението до успеха, всички те са намерили време да опишат своя личен опит за да можем да се възползваме от съкровищата на техните знания. Сега някои ще си кажат, о, ама има много измамници, много хора а, а, са писали книги за пари. Да, има и такива хора, но има и много, даже според мен, повечето са просто от хора, които са искали да споменят, да споделят знанията си с хората, за да могат да помогнат на все повече хора. А, Джим Рон е един от тези хора, например. Този, който иска да промени живота си към по-добро, не може да си позволи да пренебрегва книгите които биха оказали влияние на целия ход на живота му. Ако човек смята, че цената на книгата е прекалено голяма, след известно време ще му се наложи да плати определена цена за това, че на времето не си е купил тази книга. Ще дочака момента, когато ще му се наложи да плаща сметките за своето продължително невежество. Съществува много малка разлика между онези, които не умеят да четат и онези, които не искат да четат. И двата случая резултатът е невежество. Ако четем всеки ден, дори и по-малко, ще получим маса ценна информация за много кратък период от време. А ако не успеем да намерим време, не проявим нужната самодисциплина, невежеството бързо ще запълни образуваната празнина. Използвайте силата на положителното влияние. Всеки от нас трябва да е постоянно в търсене на хора, които уважаваме, хора, на които се възхищаваме, хора, от които бихме могли да вземем пример за своето собствено поведение. Това какви сме в известен смисъл представлява смесването на много хора, появя... повлияли ни през годините. Ключът е в това да намерим тези уникални по своята същност хора, личности, чието постижения не стимулират, възхищават и вдъхновяват и след това да се опитаме да приемем най-добрите им качества. Замислете се за хора, които за приятели, пример, които са постигнали много в живота, нали, които нали, аз, аз съм имал такива хора. Проблема с тези хора е, че те нямат време. Това им е проблема, нали. Искаш да прекараш време с тях, но те са твърде заети, твърде много работа. И, и да, всъщност, това ще забележите, че колкото по-успешен един човек, колкото повече нали, пари, бизнес, семейства, такива работи има, а, толкова по-малко време може да дели за всеки един човек, защото има твърде много хора, които нали, искат точно това да са покрай него, за да могат да разберат как мисли, да могат да извлекат ползи. Едни го правят, защото искат да успеят, други го правят за сметка на това, че искат да се възползват от а, положението, но ключът е в това да намерим такива хора и да се заопиколим около тях. В крайна сметка, ако не можеш да намериш такива хора, за това са примерно видеа и аудиокниги като тази, защото те вършат нещо подобно. Нали? Заопикаляш с такава информация, ако не можеш да намериш такива хора. Доколко това влияние в някаква степен определя посоката на живота ни, то би било добре съзнанието, съзнателно да избираме хората, на които да позволим да ни влияят. Отколкото да пуснем ненужно влияние без нашия съзнателен избор. Трябва да се избирате средата. Тя е много важна. Средните добри наблюдатели, трябва, да, трябва всеки ден да се стремим да намерим отговори на цял списък важни въпроси. Трябва всеки ден да се стремим да намерим отговори на цял списък важни въпроси. Какво става в нашата промишленост? Какви промени стават в правителството, в обществото, в нашето обкръжение? Какви са новите открития, новите възможности? Какви средства и методи появили се в последното време? Какви нови личности влияят на световното и местното обществено мнение? Това значи че трябва да знаеш по-малко от всичко, защото някой път не искаш да си неподготвен и да ти се учи нещо като грамотно небе. Затова трябва да знаеш по-малко от всичко, да се интересуваш по-малко от всичко. Ние сме длъжни да станем добри наблюдатели. И проницатели, експерти по всичко, което става около нас, всички събития без изключение ни влияят, оставяйки своя отпечатък върху това как ще живеем и какви ще сме някога. Една от главните причини, поради които хората не постигат успех, е, че продължават да предоставят, да преодоляват синете всеки ден, вместо да получат да получават нещо от всеки. Значи те просто минават през деня. Целта не е да минеш през деня. Целта е да вземеш от деня. Трябва да сме достатъчно мъдри, за да наблюдаваме и анализираме всичко, което проистича около нас. Често се случва така, че най потресаващите възможности са скрити в най-незначителните случки. И ако не обърнем внимание на тези случки, може просто да ги пропуснем. Станете добри слушатели. Това също го има в книгата на 7 високо ефективни навика на Стивен Ковей. В наше време не е лесно да бъдеш добър слушател. Съществува толкова много гласове, които искат нашето внимание. Всеки със своите собствени специални послания. Всеки със своето обращение. Един от най-добрите начини да се справим с това много образие е да, е да развием в себе си изкуството за избирателно слушане. Избраното слушане напомня настройката на радиопреемника на търсеща станция, която най-много ми, ми харесва. Ако тази информация е празна, повърхностна или несъдържателна, трябва да се научим да не си губим времето. Продължаваме настройката по скалата до следващата станция, старайки се от ненужните гласове да не ни отвличат. Което значи, когато влезеш в YouTube. В момента, ако гледаш това видео, ако стигнал до тук тази книга, значи твоята радиостанция е такава и ти си настроил нали, мозъка си да търсиш в момента такива видеа, които ти помагат да се усъвършенстваш. Други пък хора, какво правят? Гледат смешки и в момента се забавляват, защото такава, на такава станция са. Абсолютно всичко, което случаме, се фиксира в нашия ментален компютър, като образува нови връзки в мозъка ни. Умението да слушаме е възможност да разширяваме нашите знания и повишаваме персоналната си значимост. От друга страна, нашата реч е процес на извеждане на екрана на всичко или на част от многото, което знаем. Водете си дневник. Дневникът е място, където се натрупват всички наши наблюдения и открития. Дневникът ни дава две забележителни преимущества. Първо, позволява ни да запазим всички аспекти на настоящия момент за бъдещ анализ. Събития, които стават в живота ни, събития, които преживяваме и от които се учим, трябва не само да се случват. Тези събития трябва да се фиксират, за да могат уроците излечени от тях да ни помогнат в бъдеще. Миналото, ако е съхранено адекватно, Едно от най-добрите ръководства за вземане на решения, настоящето, което може да направи по-добро нашето бъдеще. Без точна информация, подкрепяща спомена ни, рискуваме отново и отново да повтаряме едни и същи грешки. Без дневника, тези особени моменти, тези стълбове на преживяванията и емоциите ни се отнасят от вятъра ни а, на забравата в един отдалечен ъгъл на съзнанието ни, където цялата им ценност ще бъде загубена за винаги. Ако преживяването не е фиксирано в дневника, то скоро ще избледне. Може би ще си спомним събитието, но ще изгубим емоциите. Второ, самият процес на описване на живота ни ни помага по-обективно да възприемаме своите действия. В процеса на фиксация на нашия живот на хартия под прецел на вниманието ни е не само събитието, но и цялата лична философия. Такъв внимателен и изпитателен поглед ни позволява да коригираме личностната си философия, което действително ще повлияе на живота ни. Воденето на дневник развива също и способността ни за ефективно об общуване. Колкото повече привикваме към описването на събитията и емоциите ни с думи, толкова по-лесно става не само изкарването на нашите идеи, но и споделянето им с нашия вътрешен свят, малките правила на дисциплина водят до големи постижения. Както малките правила, така и малките грешки в разсъжденията имат тенденцията да се натрупват във времето. Първите за наше благо, вторите наша вреда. Нито успеха, нито поражението идват като някакви внезапни катаклизми. Ни едното и от другото са резултат от натрупването на малки и незначителни за пръв поглед решения, чието общо сумарно тегло за целия период на живота ни определя съответната награда на всеки човек. Използването или не на дневници не е задължително за постигането на успех, но използването на дневника е важен фрагмент мозайката на философия. Ако пренебрегваме воренето на дневник, то мозайката никога няма да бъде напълно подредена. Процесът на вземане на решения. Всеки път, когато се срещнем с нова идея, подсъзнателно я слагаме на невидими везни, за да определим какви усилия заслужава. Идеите, които стоят високо на нашата скала на ценности, привличат незабавно вземането ни. Вниманието ни, знаете. Идеите, които стоят ниско на тази скала, са устроени с минимално или случайно внимание. Какви усилия ще сметнем за адекватни, за реализация на нашата идея, изцяло зависи от нашата личностна философия. но това как си програмиран в подсъзнанието на мозъка си. Ако не сме успели да натрупаме достатъчно знания, ако не сме успели да задобучим и допълним знанията, с които разполагаме, значителна част от нашите решения могат да ни отведат в страни от успеха, а не да ни доведат до него. Ако сме склонни да губим много време или даже много пари за незначителни неща, то би ни било много полезно внимателно да анализираме целият си процес на вземане на решения. Светът е пълен с хора, чието решения са насочени към унищожаване на собствените им шансове за успех. Тези хора често се занимават с ненужни неща и оставят несвършено това, което трябва да свършат. Тези хора не умеят да си поставят цели и да определят приоритетите. Те се мятат от едно към друго. Чувстват, че трябва да правят нещо, само че не им достига дисциплина, за да превърнат това знание в действие. Важно е да помним, че всеки наш избор, направен в момента на вземане на решения, бележи пътя ни към някаква бъдеща цел. Точно както сборът на всички наши минали решения ни довел до днешните обстоятелства в живота ни, така и решенията вземани днес ще ни донесат награди или съжаление в бъдещето. Само щателната умствена подготовка може да ни помогне да вземаме мъдри решения. Това какво мислим определя това в какво вярваме. Това в което вярваме влияе на това, което избираме. Това, което избираме определя това, което имаме. Ако не сме доволни от това, къде са ни довели нашите минали решения, трябва да започнем с нашето мислене, днешно мислене. Според добавените нови знания ще започне усъвършенстването на нашата философия. Според промяната на убежденията ни се променя нашия избор. А добрият избор носи добри резултати. Изработването на твърда философия ни подго подготвя за вземането на твърди решения. Подобно на архитекта, трябва да се научим мислено да си представяме резултата, който искаме да постигнем, а след това да преминем към създаването на основата, която поддържа този образ. Колкото образът е по-отчетлив и съзнателно силно нали, основание, толкова решението за завършването на тази конструкция се приема по-леко и правилно. Това значи, че винаги трябва да имаш визия да знаеш къде отиваш. Както архитекта преди да при да почне струя на къща, знае тази къща как ще изглежда и къде трябва да слага тухлите, какво да прави. А, по същия начин ние трябва да имаме гол визия и да можем да, да си визуализираме къде искаме да бъдем след 5-10 години. Защото ако почнеш да радиш тухли, без да знаеш какво правиш, какво ще ти кажат? А, какво правиш тук? Ами, редя тухли. А, това не е добре. Ще те затворят някъде така. Трябва да знаеш какво правиш. Така, формулата на неуспеха, неуспехът не идва като някакво отделно фонтално събитие, не става така, че в едно прекрасно утро изведнъж ще събуждаме неудачници. Неудачата това е неизбежният резултат, направен от неправилно мислене, неправилни решения, натрупан в годините. Защо човек прави грешки в разсъждената си, а след това има глупоста да ги повтаря всеки ден? Отговорът е прост. Защото тя или той не мислят, че това има някакво значение. Според тях нашите дневни действия не са толкова важни. Малка грешка, лошо решение или част загубено време като цяло не оказват незабавно и осезаемо въздействие. Често ни се отдават да избегнем незабавните последствия от нашите постъпки. Ако не сме се потрудили да прочетем дори една книга за последните 90 дни, тази липсна дисциплина, както ни се струва, няма да окаже незабавно влияние на живота ни. След като нищо ужасно не се е случило след първите 3 месеца, продължаваме да повтаряме тази грешка в следващите 3 месеца и така нататък. Защо? Защото според нас това не е важно. И в това, не. В това се крие най-голямата опасност. Този, който е идеят, твърде много вредна храна, се осигурява бъдещи здравословни проблеми. Само, че минутата на слада скрива от него бъдещите последствия. Това му се струва маловажно. Този, който пуши или пие много, повтаря този неправилен избор година след година, година след година, тъй като това му се струва маловажно. Само, че болката и съжалението за този лош избор не са, са само отсрочени, пренесени в бъдещето. Последствията рядко идват внезапно, напротив, те се наструпват до тогава, докато окончателно не дойде неизбежния ден за разплата и се наложи да плащаме за всички неправилни решения, които ни се струваха маловажни. Ако небето вчера не се е срутило върху нас, нашите действия видимо са били безобидни. Тъй като няма, да, няма осезнаеми последствия, вероятно това е безобидно и може да се повтори. Но вече трябва да помнеем, трябва да Излезем от първи клас. Формулата на успеха, както и е формата на успеха, така формулата на успеха е лесно да се следва. Трябва само всеки ден да спазваме няколко прости правила на дисциплината. Като, като успехът, така и неудачата включват в себе си бъдещите последствия. А именно закономерна награда или неизбежно разкаяние като резултат от нашите действия в миналото. Защо тогава толкова малко хора се замислят за бъдещето, отговорът е прост. Хората са толкова погълнати от сегашния момент, че то им се струва маловажно. важно. От проблемите са погълнати, от облагите така поглъщат някои хора, че те никога нямат време да се замислят за утрешния ден. Прости правила за ежедневната дисциплина. Истинското чудо на новата дисциплина се стои в това, че ни позволява да коригираме мисленето си. Ако днес започнем да четем книги, да си водим дневник, да посещаваме курсове, повече да слушаме и повече да наблюдаваме, то днешният ни ден ще стане първия ден от живота ни, в който ще ни доведе в по-добро бъдеще. Първия ден от нашия нов живот, който ще ни доведе до по-добро бъдеще. Ако днес започнем да се стараем всички сили в всички области на живота да заменим малките но фатални грешки с конструктивни и полезни правила, никога повече няма да поискаме да се върнем към простото съществуване. Дори ако само веднъж пробваме плодовете на истинския живот. Има хора, които се опитват да ни убедят, че за да променим живота си не ни е нужна никаква дисциплина, че всичко, което му трябва на човек е малко мотивация. Но не мотивацията променя живота, а за да променим живота си трябва като начало да променим нашия стереотип на мислене. Ако човекът е глупак и получи мотивация, той просто става мотивиран глупак. Правилата на дисциплината имат тенденцията да се множат. Всички правила на дисциплината си влияят едно на друго. Всяко ново правило влияе не само на правилата, към които вече сме започнали да се придържаме, но и на тези, които се каним скоро да предприемем. Всичко на света влияе на всичко. Никой неща, някои неща не докосват повече от други, но всяко наше действие оказва влияние на целия ни живот. Всяко неправилно действие отваря вратата, която води до други Пробиви в бронята на самодисциплината ни, губенето на самоконтрол, дори за кратко създава неуловима тенденция, която с времето ще ни доведе до разрушаването на други прияти от нас правила. Не можем да си позволим разкоша след един ден да си прощаваме даже и най-малката грешка. Помните ли, че всяка свобода, която си даваме, за да повторяме грешката, оказва влияние на всички останали наши добри навици, а това на свой ред с времето ще окаже влияние на цялото ни поведение в бъдеще? Но има и положителна страна. Всяко ново правило влияе на другите ни правила. Всяко ново правило, което въвеждаме сами за себе си, ще окаже положително влияние на останалите компоненти на нашето личностно поведение. Трябва да продъл... продължаваме търсенето на най-незначителните си грешки, които бихме могли да заменим с нови правила на дисциплина. Опасността на пренебрежието. Нещата, които е лесно да се справят, да се направят, е точно толкова лесно и да не се направят. Много от нас са чували израза, ако изяждаме две ябълки на ден, ще прогоним доктора дома си. Можем да спорим за вероятността на тази добра добре известна поговорка, но ако това е вярно, ако за сметка на такова просто правило можем да бъдем по-здрави, по-енергични, активни през целия си живот, няма не е трудно и лесно да изяждаме тези две ябълки. Ако това е толкова лесно и е толкова голяма наградата, свързана с това правило, защо не го правим? Защото нещата, които са лесни да се правят, са също толкова лесни и да не се е правят. Ето защо е толкова коварна неудачата. Малката небрежност след известно време ни довежда до големи пропуски. Небрежността е подобна на инфекция. Оставяйки незабелязана, се разпростира по цялата ни система на самодисциплина и може да е доведе до пълен крах всеки потенциално процъфтяващ човешки живот. Учете си да се слушате в вътрешния ви глас. В нужния ви глас. Хм. Защо често сме склонни да правим по-маловажните неща, но не искаме да правим важните неща, които ни обещават успех и щастие? Какъв е този глас, който ни нашепва, нека нещата следват своя ход? Защо да се безпокоя за такава глупост като дисциплината? Това е гласът на отрицанието. Глас, който значително е укрепен през изминалите години в резултат на глупави влияния, неправилни мисли, лъжлива философия и вземане на неправилни решения. Част от отговор на въпроса как да заглушим този глас на отрицанието е в това да се научим да се вслушваме в тихия слаб гласец на успеха, който звучи също така вътре в нас. Гласът на успеха постоянно се стреми да бъде чут след, сред гръмките, призивите, след, сред гръмките призиви на гласа на неудачата. Ние винаги имаме свободата на избор, който гласовете да следваме. Глава 2. Отношение. Отношение към живота. Нашият живот в значителна значително, значително степен зависи от това, което знаем. Зависи от това, което знаем. Защото това определя решенията, които вземаме. Но точно както зависи от знанията си, Зависи от това, което чувстваме. Зависимо от знанията си, зависимо от това, което чувстваме. Философията има връзка с логическата страна на живота ни, информация и начин на мислене, а отношението ни се определя от емоционалната страна, която влияе на нашето съществуване. Именно емоционалната сфера управлява нашето целодневно поведение в личния и деловия ни живот. Чувствата, които изпитваме към хората, към работата си, към дома си, към финансовото си положение и към целия свят, който ни заобикаля, всичко това формира нашето отношение към живота. Знаете, че емоцията е много по-важна. Емоцията контролира живота ви. Правилното отношение към миналото може да направи значителни промени в живота на всеки. най добрият подход към миналото е да го използваме като училище, а не като оръжие. Събитията от миналото ни, както добрите, така и лошите, са част от нашия жизнен опит. За някои хора миналото е строко учител, но трябва да помним, за да извличаме ценността на неговия опит, а не да живеем в болката. Част от чудото на нашето бъдеще е заключена в миналото ни. Уроците от миналото, грешките от миналото, успехите от миналото, опитът от всичко, което ни се е случило, може да стане или наш господар, или наш слуга. Ако можем да си изработим разумен подход към миналото, можем рязко да променим хода на живота си в следващите 12 месеца. Колко ефективно използваме настоящето, но голяма степен се определя от отношението ни към миналото. Настоящето. Нашето по-добро бъдеще започва от днес. Миналото ни подари богатството от спомени и жизнен опит. А настоящето ни дава шанс мъдро да се разпореждаме с тях. Настоящето ни дава възможност да създаваме удивително бъдеще, но за наградите на бъдещето трябва да платим определена цена в настоящето. Трябва да използваме възможността, която ни е дадена днес. В противен случай ще се лишим от наградите на бъдещето. Днешният ден предоставя на всеки. 1440 минути или 86400 секунди. Както бедните, така и богатите имат също тези 24 часа. Времето на никого не отдава предпочитанията си. Днешният ден просто казва ето, аз съм тук. Какво ще правиш с мен? Колко добре използваме всеки ден до голяма степен зависи от нашето отношение към живота. При правилно отношение можем да изберем този ден. За оправна точка в нова посока. Днешният ден не се интересува нито от вчерашните ни удачи, нито от утрешните ни съжаления. Днешният ден просто ни носи на всички нас. Същия този скъпоценен дар още 24 часа. И се надява, че ще се разпоред... разпоредим с тях по-умно. Най-голямата възможност, която носи днешния ден, е възможността да започнем процеса на промяната. Значи всеки ден имаш 24 часа. Да речем 8 часа спиш, 8 часа работиш и ти остават 8 часа. Да не говорим за получивните дни, в където имаш 16 часа от тези. Какво правиш тези 8 часа? Ще определя какъв успех ще имаш в живота си дългосрочно. Бъдещето. Нашето отношение към бъдещето зависи от способността ни да виждаме бъдещето. Всеки от нас притежава неотолимата способност да мечтае, да планира и притежава бъдещето с помощта на своето въображение. Всеки ум има въображение и способност да твори. Както тялото на човека инстинктивно знае как да постигне чудото на здравето, точно така и разумът инстинктивно знае как да постига чудото на благосъстоянието. Всичко трябва да бъде завършено преди да е започнато. Всичко, което ни обкръжава в този свят е било завършено съзнанието на създателя си преди да е започнато. Къщите, в които живеем, автомобилите, в които се возим, дрехите ни, обзавеждането, всички тези неща са били началото само една идея. След това всяка идея се е анализирала, уточнявала, усъвършенствала. Усъвършенстват, усъвършенстват се, в главата на някой човек или на хартия, преди да бъде забит първия пирон или да бъде разрязан, разрязана плота. Дълго преди идеята да се превърне в физическа реалност, а разумът отчетливо е визуализирал крайния продукт. Човек създава своето собствено бъдеще, примерно така започваме да се смисли какво трябва да бъде бъдещето ни. След определен период от време уточняваме и допълваме образа. Скоро всяка наша мисъл, решение и действие започва да работи в хармония, за да реализира това, което сме създали в своето съзнание на нашето бъдеще. Именно за това е толкова важно да имаме правилно отношение към обстоятелствата, както на миналото, така и на бъдещето. Ако имаме правилно отношение към миналото и конструктивно отношение към себе си и сегашните си възможности, ние подсъзнателно направляваме себе си към осъществяването на мечите си. Но ако сме изпълнени със съжаление за миналото и загриженост за настоящето си, то подсъзнателно водим себе си към такова бъдеще, което много напомня на миналото ни. Планиране на по-добро бъдеще. Имаме, ня... имаме някаква особена магия. Има някаква особена магия, когато започнем да планираме бъдещето си и си поставяме нови цели. Когато мислено си представяме бъдещето, преживяваме определена възбуда, ам... Пред... предвкусвайки този ден, когато всички наши мечти ще станат реалност. Колкото поясен е образът на бъдещето, толкова по-голямо въодушевление черпим от това. Почерпеното вълдушевление намира израз в разговорите ни, енергичността ни, в нашите взаимоотношения и отношение към живота. Колкото повече ни вълдушевяват мечтите ни за бъдещето, толкова по-лесно ни е да освоим необходимата дисциплина и да усъвършенстваме своята философия. Ако сме достатъчно разумни да впрегнем да впрегнем опита си в миналото си и е достатъчно мъдри да черпим възбуда и вдъхновение от бъдещето. То опитът на миналото и вдъхновението на бъдещето започва да работят от нас, още, за нас още днес. Крайният резултат, който ние предвиждаме, ни ръководи в нашите усилия да направим постигането на по-добро бъдеще неизбежно. Бъдещето винаги има своята цена. Има цена, която трябва да платим за всяка награда в бъдеще. Цената на бъдещето е сбор от спазването на правила на дисциплина. Нашия труд, нашата настойчивост и горещо желание да направим така, че бъдещето да бъде по-добро от миналото или настоящето, всичко това е цената на прогреса, но плащането й е лесно, когато перспективата е ясна. Какво е това, което виждаме в нашето бъдеще, което би поддържало огъня на нашата увереност и въодушевение? Каква част от нашето бъдеще действително виждаме и вярваме от все сърце, че ще успеем да постигнем? Достатъчно ясна ли е тази картинка в нашето съзнание и в душата ни, че да ни вдига от легото всяка сутрин и заставя да работим до късно през нощта? Когато се отнасяме сериозно към планирането на бъдещето си, Веднага получаваме емоционален заряд. Бъдещето е чудесно. Колкото по-ясно виждаме бъдещето си и колкото по-осезаемо чувстваме неговата перспектива, толкова по-положително се отнасяме към това, което можем и това, което ще изпълним мечите си. Няма да постигнем успеха сами. Във всеки от нас се всеки от нас се нуждае от хора, които да му помогнат да осъществи неговите мечти. Ние всички сме, сме си нужни един друг. В света на бизнеса са ни нужни идеите на всеки човек. В света на личностните отношения ни е нужно вдъхновението и разбирането на другите хора. Подходът към живота на другите докосва всеки от нас. И нашия собствен подход вече има власт да влияе на другите. Призванието за собствената ни значимост е началото на прогреса. Най-интересното е, че всеки от нас притежава вече достатъчно ментална, духовна, интелектуална и творческа енергия, творческа енергия, за да постигнем това, за което мечтаем. Всеки притежава всичко това. Трябва само по-добре да осъзнаем всичко, което вече имаме и да отделим повече време, да усъвършенстваме това, което вече сме и след това да заставим всичко това да работи за нас. Само неправилното отношение към самите себе си не ни дава възможност да признаем присъщите на ни даровния и таланти. Защо сме склонни да виждаме ценното от другите и така опорите оказваме да го видим у самите нас? Защо сме готови да аплодираме постиженията на някой друг, и толкова се стесняваме да признаем собствените си постижения. Трябва да разбереш, че ти си най-ценният човек в този живот. Защото когато ти си ценен, когато ти си добър, така ще можеш да помогнеш и на близките си. И за това трябва винаги да разчиташ на себе си номер едно. Както Стефан Кова е писал в Свенте навика на високоактивните хора. Първо си зависим от родителите си, след това ставаш независим и след това интердепенда се стига което значи помагаш на другите, когато други хора зависят от тебе. Дали, това са тези тренива, за които ще говоря в друго видео. Така, как гледаме на себе си е въпрос на избор, като какви се виждаме е въпрос на избор, а не на обстоятелствата и основния фактор за това как възприемаме себе си е в нашата лична философия. Ако не можем да разбираме себе си и по проста причина, че не се познаваме, ние не можем да, да разбираме себе си по проста причина, че не се познаваме. Важно е да познаваш тялото си, важно е да познаваш ума си, важно е да познаваш себе си. Ако действително се познавахме, своите сили, своите собствености, ресурси, способности, изнете ресурси, дълбочината на чувствата, до чувството за хумор, своите уникални достоинства, никога повече нямаше да се съмняваме в своите способности и щяхме да се обезпечим в по-добро бъдеще. Щяхме да знаем, че ние можем да справим с всичко. Колкото повече и по-добре изучим себе си, толкова по-добре ще правим своя избор и ще вземем по правилни решения. И логически ще имаме повече самочувствие. Как общуването с другите влияе на нашите чувства? Хората, с които избираме да общуваме, са основен източник на това, което знаем и чувстваме. Необходимо е да изучаваме хората, с които ежедневно се срещаме и мислено да си представяме влиянието, което те могат да ни окажат. Каква репутация имат сред хората, а, които са дейни, знаещи с авторитет. Какви са постиженията им? А, колко знаят? Разбират ли ценността и важността на отношението към хората? Целите и личностните развития? Колко книги са прочели за последните три месеца? Колко курсове и семинари са посещавали за да овладеят ново майсторство или да развиват способности си? Хора, с които сме в ежедневно в контакт, трябва да ни вдъхновяват, а не да сеят семената на съмнението, да ни заразяват със своя песимизъм, да се оплакват или пресмиват на другите. Запазването на положителен подход на фона на жизнените проблеми е достатъчно трудно и без такова влияние. Какво ни пробуждат да мислим, че те ми правим? А, какво влияние оказват на способността ни добре да вършим работа си и да растем? А също и на чувството ни на удовлетворение от това, което правим. И което е най-важното, как влияят на това, какви ставаме? Много е лесно да пропуснем лоши хора в живота си. Именно за това трябва постоянно да проверяваме кръга, който ни обкръжава. Трябва често да се убеждаваме, че гласовете на лошо влияние не са се вмъкнали в градината на нашите възможности и не са посели там семената на отрицанието и съмненията. За да защитим своето по-добро бъдеще, сме длъжни да имаме мъ... мъжествено мъжество. Извинете. Ако е необходимо да прекратим Общуването с определени хора, може това да е нелек избор, но той е необходим. Понякога сме независими и още хора, още възможности, още мисли винаги могат да намерят вратичка в нашия живот. Ключът е в това да се научим да разпознаваме това лошо влияние и да направим всичко за да сведем до минимум или отстраним неговият източник. Полезността от ограниченото общуване Друг вариант да защитим своята позиция е ограничаването от общуването. Не можем да избегнем разговорите с сътрудници или да се откажем от срещи с някои наши роднини до края на живота си, но можем да ограничим времето на общуването с тях, за да намалим възможността ни да, да ни влияят. Това са хора, с които може да прекараме няколко минути, но не и часове. Това са хора, с които може да прекарам няколко часа, но не и дни. И то само в случай, че постигането на целите ни не е поставено на карта. По-добре прекараме малко време с правилните хора, отколкото да губим маса време за общуване с празен човек. Защото времето ви е ценно и това е доста логично. Между другото, както взех да ги изучавам тези неща и аз, наистина много взех да ценя времето си и не сна, че ще видите, несна има хора, които когато им приказваш или примерно, виж, ако наблюдавате социалните динамики или когато някой приказва на вас и ви говори за неща, които не ви интересуват, как нямате интерес да ги слушате? И това е, защото такава нагласа имате. На мен беше много трудно да слушам хора, от които нали, говорят някакви празни приказки, общо за съжаление. Нали. Сега важно е да изслушаш другия, защото някой път нали, хората имат нужда от внимание, нали, пак зависи от много неща. Но трябва наистина да си поставим ни граници и да не губим много време за такива приказки, празни приказки. Нови и най-добри източници на влияние. Най-важно е отношението към живота. Процесът на промяна започва вътре в нас. В нас има огромен потенциал. Всички искаме добри резултати. Много от нас са готови да работят упорито и да платят цената, която изискват изискват успеха и щастието. Именно нашето отношение към живота определя каква част от бъдещето можем да видим. То определя мащаба на мечтите ни и влияе на решимостта ни. Когато срещнем нови проблеми, никой друг няма власт над нашето отношение към живота. Хората могат да ни влияят, подавайки ни, за пример, негативно мислене или непреднамерена дезинформация. Но никой не може да управлява нашето отношение към живота, ако доброволно не се подадем на този контрол. Винаги имаш избор и винаги си отговорен за действията си, във всеки един момент, в който пожелаеш. Надявам се на лекционизъм в това видео, това ще бъде част първа, ще продължим и с част втора следващия път, която ще бъде, въпреки че остава три и може би по-кратка.